Ей, се тръгна. Тъвата не се мажи с мазнина, само леко се поръсва. Така. Тестото се проверява дали е готово, като се дръпне. Той трябва да не се връща. Потапя се топката в гореща маса. Трябва да ви търпят ръцете, пръстите. И почвате да разтягате. Малко и да се скъса, не пречи. Първия лист, той така е. И раздърпвате. Издърпвате и изтънявате към краищата на тъвата. Този път оцелихме брашното. Хасковското най-хубаво. Така, следващата топка. По същия начин. Раздърпва се, първо с пръсти леко. И пак изтънявайте към краищата на тъвата. Надигате, за да може да влиза въздух между листите. И да залепне не пречи. И маникюрите трябва да се изрежат. Няма маникюри. Още един лист, като направя да видят сиренето как слагам. И готово. Така, още една топка. Топките са между 21 и 24. На всеки 3 топки са ръси сирене. С пръсти и с дланите се изтънява, се разтегля. И пак по същия начин към краищата. И надигате нагоре. Да може да влезе въздух между листите. Друго сигурно и въобще не се тегляше онзи ден. Така, 3 листа и си расти с сиренци. Ей така. Повече, по-малко, кой колкото иска. Това е сиромашка баница. Няма яйца, няма нищо. И пак почвате наново. Топите. Ако мъста почне да изстива, слагате я на огъня да загрее. Трябва да е горещичка, да може да умекват топките. Това е. Пак по същия начин. 3 топки. Турей късметите да види. Баницата так, още една. Ей така поръсвате с мазнинка.
И пак продължавате. Изтънявате краищата и ги залепете отстрани на тавата. И най-сладкото на тази баница са точно краищата. И понеже е новогодишна баница, сега ще и туря късметите и ще си продължим до края. Че била се скъсала, не пречи. Турям си късметите. Тук там е. Айде. Продължаваме. Сега туря мъста. Ето. И късметите прибрахме. Въртете тавата, не се въртете вие край нея. Защото една приятелка я учих, тя си е тъй. Тя се въртеш край тавата и като стигнеш и до някъде, оле не мога. Зато и ще се научите да въртите тавата. Така. Бодрей стопа. Така приготвената баница се залива с едно разбито с вилица яйце, развърта се тавата да се разнесе яйцето и се пече в сгорещена на 180 градуса фурна. Но понеже аз се правя за Нова година, прибира се на студено някъде на много хладно и студено място и баницата стои до деня, в който ще я опечете. 2-3 дена може да преседи, понеже е правена с свинска мас. Тя се запечатва и аз, както видяхте, сложих късмети. Моята ще се опека на 31. Няма да се уразчесвам да правя друга баница. Баницата ми е готова. Който се наеме да я прави, желая му успех. Продуктите за тази баница са около 800 грама брашно, прави се кладенче, наръсва се половин чайна лъжичка сол и се излива около 400-450 мл хладка водичка. Замесва се меко тесто, еластично, да не лепни, от което се правят топки, ще ги видите на другото видео, които преседяват и от тия топки вече се прави дърпаната баница. Това е дърпана баница по-гороцетски.